Значи вака. Застанахме до кукето. Сега само да видам. А, белки няма да. Добре. Застанахме при ова куки, където трябва да ги трябва да ги изключвам фактически, да ги унищам към мерите. All clear. И се надевам дека няма да ме видят. Така само да забележам дека се. Къде се тие? И... Yes! И другиот, къде е другиот? Fuck you! Дека си! Ебем ти свирче, ебем ти. Няма никой, бре. Та е унатре негден. Ево. All clear. Search Smith. Айде да видиме. Yes. Тоа го взедов. Чекай да имаме ева камерата. Трябва да пукнем у нея. Леле, сам ки се утепаше, ебате глупако. Да влезем натре, тук нещо се има. Да, е го. Къде е сефот? Горе на втори спрат. Ги скалите. Айде да видиме. Че има бележано, сигурно има нещо горе. Трябва да го направим. Опа. Air pickup. Nice one. И сега дойдеме надоле. Тук гледа ли се нещо? Ноуп.
криеме. Трябва да найдем някоя добра позиция. Тука. Пробвам да го унищам. Айде камионче, мора да направим узбуна некако. Само ни ке тръчат. Каде се, каде се, каде се. Айде, айде. Лом, лом. Кавър блом, бегай. Тук. Мада да няма шанси от тук да ме видят. Guess I grabbed everything useful. Има ли някой? Дек ке застанеш, ай застани. Яко. Яко. Хедшот. Бегай. Добре. Я още един. Удвижение. Уф. И сега, сега. Добро. All clear. Yes. Добре. Айде да отиме. Троица съм утепал како нищо. Троица! Рифаламо! Що трябва да направим? И останава още двечки. Да претражам все, мора сега да претражам за муниция.
Чакай, мога да видам. Добро. Доводиме. Какво си чува горе? Си извинувам. Така, от това страна се оде. Опа, има ли някой? Та е горе. Та е горе на карпата най-вероятно. Не ме гледа. И ова ќе би интересно сега мисля. Леле колко си, леле колко си. Право еден по еден. Мора да ги пукам. Излезеш ли ти? Видя ли ме? Видя ме, беги! Ке дойдат ли на ваша страна? Ке дойдат ли на ваша страна? Alert! Look for him! А, ако ти ме найдат. Тук завърши ли? Завърши, трябва да бегам надоле. Айде, бегай сега. Ще бегаме, мора да бегаме.
Това беше близко. Това беше близко. Какво не го иде? Я още един. Cover blown, бегай. Бегай, бегай, бегай. Шук. Тук има ли някой? Няма никой. Прилично интересна стаза. Прилично интересна стаза. Бегай, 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 бегай. Добро. Добро. Не дадим надоле. И по-полека, по-полека. Стана на некое добро место. Видно место, яве гумнар. Ама ще не може да го тепам. Тие тражат. И са доле. Барам един да оттепам. В вилицата. Вилицата. Айде, айде. Headshot и вече почина да ме тражат. То е лошо.
Haydi, haydi, haydi. Доброе шоу. Чекай да се... Средам. Идуше ден, трябва да се крием, трябва да се крием. Какво ме видя? Какво ме видя? Белки симнат. Tražiš me, a? Odi, ajde nam, odi, ajde. Dobro. Enemy searching. Bilki sim neki sim neki u, uništa mi ovaj i ke nemam drugi. Мислам дека иде. Да, ја го. Како? Како избега не ми јасно. Како избега не ми јасно. Уништи ли го, уништи го. Добре, ајде да одиме сега. Сега на... Да, на таа страна треба да одам. Че се оде по плано. От другата страна. Шатган, шатган, шатган. Друга пушка. Лом. Лом. Track destroyed. Chain action. Перпенд, перпенд. И останавам още един до теб. Дека тай сега. Дека е тај, јава ја.
Ме пука още някой. Само не знам от дека. Стварно не знам от дека ме пукат. Чакай да се... Разонедам, а това е да някой отзади. Escape, трябва да избегам, а? Айде, одим на Escape. Сега нова страна. Escape. Добро. От два страна чуваме. О, високо бил. Мора да поминам оттам. Айде, последен куршум за тебе. И да ми сега. Накъде? Тека съм видял аз. Но. Ко да се синам долу. Айде баш. Не от два страна. Басенче, воно. Камиона е доле. Аз доле какво да си симнам? Това страна ке е.
Ова страна е. Тръчай, тръчай, иди! От тука. Добре, не съм бил на ново място, затова не знам точно какво беше. Но... Плаж. Nice one. Yes. Конечно го поминахме. Първата мисия конечно сад време си ми играл. Много медали. Трети левел. Close Combat, Ghost Killer, Stealth Specialist, Rifleman, Crackshot, Secondary Weapon и Secondary Weapon Slayer. Браус. I like it. Добро, значи... Тук я завършам. Ова беше последната мисия. Последната стаза от първата мисия, така да се надам дека ви се допадна и се гледаме во наредната епизода на Sniper Elite 4.